И Хико за топката. Гол! Колко е резултата? Колко? Акън ли води? 9 на 6 за мене. Оле. Греда. И тук те, публиката да помогне малко да се включи, да докара топката. И сега за топката е младши Христо Стоичков. Младшия Христо Стоичков. Нагласи хубаво топката, папи. Браво! 8 на 7. 9 на 7. И дали ще има победа? 10 на 7 играе. Дали ще стане? Не можа. Той вече изкарва тук. Те таланта. Таланти се вади. Съвостта на 9 на 9 се вкара. Или 9 на 8. Да, само моля карай. Не. Следващия път. Обуй му бутуша. Време е за победата. Обуй му кубинката. Време е за победата. И дали ще е победа? Не, няма гол. Беше вътре. Абе, как ще е вътре? Всички видяха, че топката е вънка. Хико, имаш възможност, папи! Се буй този бутужа. Имаме ли ранен играч? Имаме ли ранен играч? Не, няма усилка. И гредата отново спасява резултата. И гредата отново спасява резултата. Не, и за пореден път не. Но днеска късмета не е на негова страна. Всеки ден Меси не може да печели. Сега е Стоичков. За топката. 9 на 8. И 9 на 9. Гол! Мрежата скъса. Погледнете мрежата. Опасен резултат. Опасно нещо. Значи... Не! Отново няма. Колко резултата? 9 ли? Колко е? 9 на 8. 9 на 8? Не! Има шанс, папи! Газ! Не. Но вятъра тук изиграва много лоша роля на топката, дами зрители, но... Чико, такова е топката там. 0 на 0, ган до 2. Да. Ти имаш топка, айде. Трябва да... Айде, вземи топка. Следващия път. На. И мене, дай мене. На. Дай вичка. Дай, Шишко. За мен не ми звъни телефона. И гоне. До чуване.